Високотехнологичен и надежден трактор съчетава в себе си мощност и отлична видимост. И още за него. Това е най-евтиният трактор в базата ми. Защото първоначално дадахме най-много пари, но последствие той си възвърна инвестицията. Вертикална обработка на почвата – новият стандарт за получаване на по-добри добиви. Вариант В. Влезте в крак с динамиката на бизнеса заедно с нас. Започваме точно в 13:30 часа на 12 март.